И здравейте хора, днес ще играем Fortnite. Не съм цъкал, не съм качвал, цъкал съм, но не съм качвал видео на Chapter 6. И ще си поговорим какво се случи с стария ми акаунт. Така хора, вече сме в Battle Bus и мисля вече да започвам да говоря какво се случи с стария ми акаунт и сега и защо ползвам този акаунт в момента. Така. Нещо, което се случи с стария акаунт. Стария акаунт имах 53 скина, не съм много, за човек, който има 200 скина някъде. Ще кажа, че са малко, но за мен са си много. А пък за човек, който има сигурно няколко безплатни скина и няма нищо, ще кажа, че са много. Но за мен това са добре. Да. Когато бях по-малък към някъде първи клас, 7 години. Бях на 7 години. И нали ходих на училище и се прибирах сам. Никой не ме забираше, прибирах се сам, нямаше кой ме забирам. И тогава ми взеха телефона, за да мога като цяло да комуникирам. Първият ми телефон. И понеже майка ми, нали, съм малък, прибирам съм сам, да не стане нещо да страх, нали. И значи аз не знаех и тя беше изтеглила родителски контрол на телефона ми. Аз не знаех, че имам родителски контрол. След това чак във втори клас май разбрах, или в трети клас разбрах, че имам родителски контрол, което тя там беше ми създала всичко. Беше ми създала имейл, беше ми създала парола и като цяло след това аз я молих я да ми махне родителския контрол в 5-6 клас, обаче тя не искаше и в 5 клас, нали, аз си направих акаунта в Fortnite. И акаунта в Fortnite си го въведах с имейл и паролата от нали, родителския контрол. И сега проблема е, че нали, вече преди 10 сетих се и преди 1-2 месеца майка ми премахна родителския контрол. И като премахна родителския контрол, така ми се изтриха и всичките, абсолютно всичко, което е било регистрирано с имейла и паролата, които са били от родителския контрол. И сега, когато имаше нов апдейт, Fortnite ми искаше да се регистрирам, да са сигурни, че съм аз. И аз се опитах да се регистрирам, нали, опитах се и се сетих, че аз съм съм се регистрирал с вече имейл и парола, които вече ги няма. И нали си имам вече нови. И след като се сетих за това, аз нали направих, сложих си старите нали имейл и парола. Сложих си старите имейл парола да видя дали няма да стане, обаче те ми пращаха код по имейла, който този код трябва да го получа на моя на имейла ми. Ама аз този имейл като го нямам, няма как да го получа като цяло. И така ми пращат код на нещо, което аз го нямам вече. И след това се опитвах, но мисля, че не мога да се го върна акаунта. И сега ще трябва да почна наново с ето и този акаунт. И като цяло нямам нищо. Сигурен съм, че като цяло това съм много зле. Нека да изиграем и една такава игра от новите модове.
Тук може да си купим неща. Аз купа шут и така граната. Тук има безкрайен спринт. А по това, което казах, че в момента съм с друг акаунт. Стария, между другото, никъде го нямам вече. И той скин, дет съм в момента с него, го взех, защото... Не съм го взел, защото тук нямам още V-Bucks, просто стария ми акаунт го имах на телефона. Имах 850 V-Bucks на него и просто си гифнах ето и този скин от коледните. Смятам, че е tryhard, добре, обаче сега съм с 2 скина и един е безплатен. Надявам се в бъдеще този акаунт да го направя добре. Но за сега имам цяло нищо. Така, да ги видим тия копраца. Оп, дед. Бихме ли ги? Първия рунд ги бихме. Окей. Добре. Ей, това изглежда хубаво оръжие. Не знам сега дали е хубаво. Ако вие сте отсекали повече от мене, вие знаете. Ще вземам още един шут. Но да кажат на Fortnite, признавам ги, направили си го нещо като CSGO, което е хубаво. Има яки механики, когато такова, в смисъл да не е така изправено оръжието. Хубави са механиките. Дед. Сега трябва да ги намеря. Оу, какво ми заши. Така, продължаваме. Колко имам? Това пистолет, дали мога да го селна? Или той е такова безплатно, не може да селна? Добре, така. Почваме. Между другото не знам, май не съм си направил още всичките настройки, които бяха на стария ми акаунт. Там има 100% хора. Не съм си направил копче за презареждане и трябва да стрелям, да си изразходя патроните. А бомбата е тук. Добре. Чувам ги е тук. Убих ги двамата. Колко имам?
Имам 4 кила. Добре, не е зле. Мисля, че това е до... Мисля, че това е до 7 рунда. Първите, които стигнат 7 рунда, печелят. Като го гледам, те са 3 човека от техния отбор, ние сме 5. Обаче е малко бъгнато от това с катеренето. Чувам ги тук някъде, ето го. Бомбата бързо. Няма да успя. Айде, успях. Дефюзнаха. Да, много добре се справих. Аз така мисля. Друго не ми трябва. Мале, те вече са двама. Тя и тия двамата, ако лепнат и автоматична победа. Якото, че тук е, че имаш безкрайен тичане и безкрайно патрони. И те нашите много бързо ги убиха. Аз сега нямам никакви танци, но само тия работи. Те няма хора. Сайд слаб. Какво това? Виктор, айде. Ето ни нас. Аз съм с 4 кило. И това е за днеска от мен, хора. Имам и TikTok профил, ако искате можете да гледате и там видеята и да ме последвате. И чао!